Приятно ми е. Томалет. Ценова. Бюлетина номер 10, другата България. Да, дадоха ми, благодаря. Взеха, получих от колежката ви. Аз съм кандидат кмет за София и бих искал да чуя какво ще ми каже. Да се спрат незаконните строежи в София. Това като цяло общо е или? Това е в зелената площ на хиподрума в парка. А това вие сте го пуснали, така ли? Да, има го при госпожа Фандъкова. И? Има ги всичките тези неща, които са правени митинги, занимават се и телевизията и други. Има и други незаконни строежи. В момента е започнато строежа на Георги Вунджулов номер 1. Без да се изменя строителния план и регулационния на градоустройствен план, без да се изменя. Това е невъзможно. Може. На Георги Вунджулов, къща, която е свидетелствана, срината до основи и в момента се изгражда от частна фирма. Ето, възразили са живущите от съседните блокове, не е спазано устояние съгласно за строителния Мога ли само да ви попитам план. нещо? Тази жалба е от името на инициативен комитет И от частни лица. граждани. Тя е заведена и в, не само, и в съда е заведена вече. В съда е заведена. Защото, реакция от общината? Има там една преписка, която може допълнително да ви се препрати. Добре, бихте ли ми изпратили всички документи на... Тук е нашия адрес, другатабългария.org. Елате с мен да ви ги дам още други документи, които ще ви ги предоставя. И ваш телефон и връзка да имаме. И ще ви дам. Или тук има. Ще ви дам. Запиши тогава телефони за връзка с мен. Много са беззаконните строежи, които са взети от общинския, на последното съдебно заседание на Общинския съвет. Знаете, последно 10, това е преди уволнение, така правят. Тя от коя дата е тази жалба? Аз ще ви дам и номер. Той е пишено тук, ето против кое решение от 28.7 на Столичен общински съвет. Да, това отпреди 2 месеца. Да, това е последното съдебно. Такова, господин Иванов хвърля прах в очите на хората, които са били при него и въобще това са всички законови нарушения. Съгласно ЗУТ, съгласно закона. Само да ви попитам, тази е изготвена от юрист, нали? Защото гледам, че са цитирани членове. Да, и закона за местното самоуправление са цитирани членовете, значи в месечен срок имаме право да обжалваме това решение на Общинския съвет. Обжалвали ли сте го? Обжалвано е. И чакаме спиране на всякакви действия. Да знаете, нашите координати, тук между другото на тази картичка е и моят телефон личен, и нашия стационарен телефон. Винаги може да се обадите и да ни препратите жалби, които имате. Аз ще ви дам инициативния комитет, всичко ще ви дам телефони. Дори бих се радвал да се срещна с тях. Възможно ли? Да, разбира се. Да организира тогава да се видим с инициативния комитет. Точно на българска телевизия вчера на Росен Петров беше на поляната върху зелена площ. Иска да се изгради сцена при свободна ритуална зала, която има 15 зали, има свободни. Иска да се изгради върху зелената площ сцена и търговски обекти на 1 декар върху зелената площ. Там, където майките, детската площадка е разположена. Не виждам. Абсурд, аз имам малко да това ме касае мене лично. Това е единствения парк, който се ползва и от Белите брези, и от лагеря, от хиподрума. Аз не мога да видя тази ритуална зала, тя е абсолютно празна. Вътре нищо не се е случило. Защо не се използва по предназначение? Защо се разрешава? И по предложение на господин кмета на община Красно село са двете докладни. Как се казва той? Ще ви предоставя всичките документи. Всичко добро, хубаво ден. Хубав ден и на вас.